Здравейте, казвам се Миролюб Адамов. Роден съм във Варна, израснал съм във Варна. Завършил съм Икономическия университет Варна, после съм завършил магистратура в УНСС по икономика. Занимавам се с хотелиерство, но голямата ми страст е плуването. Национален състезател съм по плуване, многократен републикански шампион. От 6 години съм заместник-председател на най-големия плувен клуб в България, Черноморе. Мотивите ми да се включа в тази предизборна кампания са да можем да върнем децата към площадките, към масовия спорт, да накараме хората да спортуват дори един час на ден. Това ще допринесе за тяхното здраве и за изграждането на една по-здрава и силна нация. Те ме запалиха с тяхната енергия, с желанието си, което виждам в тях да променят нещата към по-добро. И мисля, че имахме нужда от точно такива хора, които да поведат младите и интелигентни хора да се занимават с политика, колкото и мръсно да е в съзнанието на хората това нещо. Просто за мен трябва всеки един да допренесе за доброто на нацията, за да може да се случат нещата в България. Продължаваме промяната.